тя ще бъде сред основните козове на сините. С една добра възможност за Уелтън, това ще бъде 1-0 за Левски. Първа минута на двубоя, Уелтън Филипе открива резултата, взривно начало на стадион Гюр. Да, грешката беше факт, но ще отбележим съобразителните действия на Уелтън Филипе, ще отбележим, разбира се, и прецизния, хладнокръвния май.